Чакай да го снимам кай нос. Вие може да я разберете ли къде е главата или къде е край? Това е самия главата. Шапката през глас или няма? Дай там виж една шапка на леглото, не ли? Е как бе, нали се ка... Лекове си. Туре, тия дръжки ли пак ще обидя? Да бе, аз съм ги облекла днес на обяд. Еми, жега много малко. Ти я светни в коридора, малко осветление допълнително така. И сега взема аз ми лампи. Ти ще кърми, сега ще преди да... Бойка, бойка, бойка. Това се баба сега ще намажи. Не, въобще не ми преди. Въобще не ми преди. Две виж коли от Джонсон за салата. Селина е малко прави сянка там. Я кажи здрасти. Кажи здрасти, бе.